Ще ти купим една. Дай топката. Ябълката, джанката. Ябълка. Избяга. Припозна си. Как се слива там с листата, дето са опадали по земята? О, дига. Не, моите крака, не чужите крака. Дай си топка. Дай си топка. Топка. Къде е топка? Кучи в мини версия на котка. Дай топка. Дай топка. С тези ушички нямам просто кой да я вземе. Толкова е сладка. Дай топката. Браво, добро куче. Гони топка. Май бълхата е хвана. Дай топка. Браво, бе. Интелигенция. На бълхата не е интелигентна, сега по дупото. Дай топка. Дай топка. Гати умното кученце. Много е умно. Адски умно. Измислихме си интелигенция. Ей, по. Това ще е, да, интелигенция се казва вече. Тъгдък, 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 тъгдък. Къде я прави? Айде дай я. Той се умори. Да, бе, уморил се. Къде е топката? Ето е топката. Ей, дребосъче. То пъзе, че се научи вече да не си на тия носи. Дай топката. Да? Браво, браво. Сега се качи и дресира и това. Ако искаш лай при моя. Няма толкова много. Мока, че ли има? Домашните нямат. Да, не ми разправяй. Не е имало домашни, където се тренират. Твоето горе да мозък. Не, те имат мозък, обаче решават кога си го покажат. Не винаги. А не, топ се лигат. Тя си е лигал и е решил, че няма нужда да го използва. Нали? То така е по-яко. Топка.